Здравейте, дами и господа! Вие сте със спортното предаване на телевизия Хасково. Състезателки на клуба по борба класически стил Ангел Войвода се готвят за международен турнир за кадети и кадетки Русенски легенди в Крайдунавския град. Преди това обаче младите буркини заминаха за тренировачен лагер в Сливен. Състезателките Весела Бръмчева и Петя Делчева заминаха за тренировъчния лагер с националния отбор вчера. Той ще се провежда в Сливен. След него буркините ще отпътуват за Русе, където ще се състои международния турнир. Националният отбор се събира в град Сливен, на който ще проведат, така да се каже, малка подготовчица от няколко дена, нали, да определят кои състезатели ще стартират на този международен турнир. На 17-ти започва турнира, първия ден е кантара на 17-ти, на 18-ти започват борбите на първите категории, на 18-ти са вторите. Нашите момичета ще се представят тази година, Весела вече за втора година ще участва на този турнир. Петя Делчева ще участва за първи път тази година. Надяваме се да се представят максимално добре, като Петя Делчева вече извоюва, така да кажем, смеем да кажем, титулярното място в националния отбор в категория до 38 кг. И почти сигурно за момента тя е титуляра, който ще участва на европейското първенство, което е след около 20-ти на дена, по-късно след този турнир. А Весела Бръмчева, тя за жалост нямаше този късмет тази година да завоюва първото място и да се докаже в националния отбор. Завърши на второ място и остана като, нали, втори човек в националния отбор. Евентуално, при някои други развития на обстоятелствата, може и тя да получи шанс за участие на европейско първенство. Там е цяла Европа като цяло, значи участват почти винаги над 20 държави. Като цяло, нали, ние за момента имаме гаранция само за Петя Делчева, че ще участва. Очакваме да се пребори за отличие. Тя доказа, че може да се пребори на силния турнир, който завърши миналия месец в Турция. Победи медалистки от миналогодишното европейско първенство, с което доказа, че е готова за подиума, така че от нея ще очакваме да се сбори. Петя ще се бори в категория до 38 кг, а Весела в категория до 49 кг. Двете състезателки се надяват да се справят отлично и да завоюват поредните си медали. Минаваме в Сливен на лагер и в петък, нали, отиваме в Русе, там ще се борим. Ние сме подготвени и мислим, че ще победим. Мисля, че на лагера ще е добра подготовката. В Русе ще е турнира, за минаваме в петък. Очаквам да се преборя за медалите. От клуба отчетоха по-добра спортна година спрямо предходната. Включиха държавните първенства. Каква е вашата оценка за тази спортна година и спрямо предходната по-успешна ли беше? Ами да, като цяло тази година приключиха всички държавни първенства. Малко по-успешна бих казал от предходната. Като тази година имаме две момичета, които са включени в националния отбор, които споменахме, плюс едно момче при кадетите, което също е включено в националния отбор и ще прави преборване, евентуално за европейското първенство и световното. Но всичко е въпрос на време, нали? Вече на подготовката. Деяно се казва, той е шампион от зимния шампионат, втори на летния шампионат държавния. На международните турнири не можа да участва, беше болен. И така не можа да участва на международните. Участва на един турнир в Румъния, на който завърши на пето място от около 13 или 14 състезателя бяха. Но той беше с националния отбор този турнир. В момента е на тренировъчен лагер с националния отбор в София до края на тази седмица, след което ще има няколко дни почивка и заминава на лагер на втория лагер, който е преди европейското, на който ще се състоят и преборванията. Лагерът ще проведе в Самоков и това е трупане на голям опит, защото има разнообразие. Най-добрите спортисти, нали, най-добрите борци на България са събрани там, така че това ще е един голям опит. Като се има преди, че той е първа година при кадетите, има още цяла година да се пребори там, но силно се надяваме, че той ще успее да се пребори още тази година да защитава България, да представя България на европейския подиум. Срещите от 8 на финалите на международния турнир по тенис за юноши и девойки до 16 години преминаха успешно. Състезанието се проведе на кортовете на тенис клуб Хасково на Кенана.
8-ми на финалите успешно се представиха петима българи при момчетата. Толкова бе и броят на момичетата, които достигнаха до четвърт финал. В момента сме на етап 8-ми на финали в игрите поединично. Това, което може да се каже след изиграните мачове днес, че при юношите вече имаме петима българи, които продължават напред, включително първият поставен Златан Палазов, който до момента не избава сет. Освен тях има двама турци, един от които е победителят от турнира, който се проведе в Сливен миналата седмица, Чекирдже, и вторият поставен, който е Руснак Воробьов. При девойките за момента имаме петима българи, които продължават напред, включително втората поставена Симона Борисова. А последния матч се доиграва и има шанс българите да стане чест. Трябва да се знае, тъй като това е една категория джуниорс, т.е. юноши девойки, те нямат право на парични награди, само предметни награди. За призьорите са предвидени купи. На първите две места в игрите по единично на двойки ще бъдат предоставени купи. Ето видите, тъй са опитни на теннисите. В международния турнир участие взеха няколко ракети от местни тенис клубове. Те обаче не достигнаха до четвърт финала. Томир за неща си да падна да играе с първия поставен, Златан Палазов. Мачът беше решително спорен, но го загуби. Така, после спорен беше, се завършва 6-4-6-4. Другият представител на местния клуб, Мортар Натан, който влезе като лути лузер, който че един от записалите се отказа. Също нямаше голям шанс и се падна игра с втория поставен, загуби 6-0-6-0. След българите, които продължиха, е Данко Йорданов. Той тренира в тенис клуб Локомотив Пловдив. Срещите добре проминаха. Мисля, че се чувствам подготвен. С едно турче утре ще играя. Побеждава съм го в предния матч и мисля, че утре мога да го направя. Предните двубои с кого играхте и къде имахте затруднения, с кой противник? Първият двубой играх с един американец, вторият двубой с отборника ми и първия сет винаги го губих, но след това наваксвах и мисля, че проблем винаги и двата мача беше първия сет. Финалите на турнира ще бъдат в събота. Финалите на турнира по тенис се състояха през уикенда. Български състезатели успяха да победят силни представители от Русия. На кортовете на Кенана се събраха стотици любители на елитния спорт. Златан Палазов и Сара Маздрашка станаха шампиони. Двамата млади тенисисти победиха представителите на Русия Андрей Воробьов и Екатерина Овчаренко. Златан Палазов приключи турнира без загубен сет, като в мача за титлата надигра Руснака с 6-2 и 6-3. Финалистът в този матч Андрей Воробьов от Русия. Победителят от България Златан Палазов. Сара срещна силна съпротива от Овчаренко и трябваше да мине през обрат от 3-6 до 6-1, 6-3, за да грабне престижната купа. Следващия турнир на кортовете на тенис клуб Хасково ще бъде през септември. Деца от областта ще имат възможност да започнат обучение по един от най-атрактивните спортове тенис на корт, след като бъдат включени в пилотна програма на Министерството на младежта и спорта и Българската федерация по тенис «Тенисът – спорт за всички». Спортните занимания ще се провеждат на базата на парк Кенана. Програмата е на стойност 300 000 лева, като половината сума е отпусната от Спортното министерство, другата от Българската федерация по тенис. Тя ще даде възможност на деца от 6 до 12 години да направят първите си стъпки в спорта тенис на корт. Тези, които покажат по-добри резултати, ще играят в едни финални мастерси, които ще се провеждат от 10 до 12 години, а общо турнирите на програмата ще бъдат 30 за деца до 10 години. Специфичното още е, че с тези средства ще се закупуват уреди и пособия за програмата, ракети, мрежи и други консумативи материали. В област Хасково определен на нашия център. Лектори от чужбина също ще пристигнат в базата в Хасково и ще обучават треньорите, като целта е да усъвършенстват практическите им познания. Плана, че от 1 август
до края на годината, около 6 месеца ще бъде програмата. Лекторите ще бъдат известни треньори от чужбина, които, нали, ще преподават на нашите български треньори и да усъвършенстват своите знания и да научат нови такива. Хасково е един от 6 регионални центъра, в които ще се осъществяват спортните дейности по програмата. Другите градове, които са включени в нея, са Плевен, София, Варна, Пловдив и Бургас. Близо 200 участника се включиха в четвъртия кръг от националната верига по бадминтон, който се проведе в спортна зала Спартак. Турнирът се състоя в 3 дни. Бадминтонисти от 15 клуба от страната се включиха в турнира. Участниците бяха разпределени в 5 нива. Като трети от нивата са състезателни, където участват добри състезатели. Те преценят своите възможности и подават заявка за съответното ниво. Четвъртото ниво е изцяло за любители, хора, които никога не са се занимавали и не се занимават активно с бадминтон, не са участвали в отбори, нали, не са били инструктори, преподаватели по бадминтон. И петото ниво е ветерани, разпределени в две възрасти, от 35 до 50 години и над 50 години. Като в петък днес се играе специално първо ниво, единично и смесени двойки основно. Второ и трето ниво играят само единично, мъже и жени. В събота основно се играят двойки, мъже и жени. А в неделя се играят в трето и четвърто ниво и ветераните смесени двойки. Срещите се провеждаха в две зали по бадминтон и хандбал. Много от състезателите от клуб Хасково взеха участие в турнира. Най-добрите ги няма в момента, нали? Понеже най-добрите имена в момента са Даниел Николов и Иван Панев. Нали? От момичетата играе Михайла Нечева, която е вице-шампион за девойки до 17 години. Бадминтонистката Михайла Нечева премина успешно двете срещи още в първия ден от състезанието. Аз днеска играх две срещи. Първата ми среща беше с една момиче от Стара Загора, Паула Кирова. Бих я, нали, контрагейм на 6. А след това играх с една момиче от София и нея също бих с контра. Трудни срещи ми бяха и тъй като е толкова топло, изморително малко минават срещите, но се справих, нали? Продължих. Сега утре знаеш ли с кой ще играеш и в неделя? Какви са твоите очаквания? Ами не знам също кой ще играе, зависи от кой ще бие от другите групи. Иначе тук има румънки, предлагам, че, нали, ще са за конкуренция и ще са много интересни мачове. Състезатели от Турция и Румъния също се включиха в турнира. Три години стана, дойдехме тук на София, на Варна и Хасково дойдехме. Желязко имаме приятел, Желязко Живко Петя. Обадихме и от Турция дойдехме 8 човека. 8 човека, 2 жени, 6. Всички ме ветерани на 40 години, на 50 години, на 60 години имаме. И учаме Хасково, учаме разходка. От автогара вземат нас на отела. И храната е хубаво. И много приятели тук. Идваме, играеме. Залата е хубаво. И така. Турция по-малко ли са състезанията? В Турция International играеме 180-200 ветерани има на 35 до 80 години. Ама само един път правят. В Турция един път правят турнира. Ама в България, ще Хасково, Кърджали, Стара Загора, много път има. И обичаме, идваме. И 20 човека дойдахме на Кърджали, на Хасково 8. Ако много има, ще дойдеме. Колко години вие самия се занимавате с бадминтон? Казахте, че сте от Търговище, а колко години живеете в Турция? Аз 89 години дойдах на 10 години, дойдох на Истанбул от Търговище и работих и спортна гимназия свърших и учител съм. После бадминтон играехме. Турците много, ама от България, от турците много приятели и направят турнива, лагер правят. И нашите турци сега много хубаво играят. 11, 13, 15, 19 години. Балканския шампион. Ама нас, ветераните, играеме с българите. Победителите от четвъртия кръг на националната верига по бадминтон бяха обявени в неделя. Медалите бяха връчени в спортна зала Спартак. В четвърто ниво Ивайло Режев и Станислав Енев станаха първи при двойки мъже. При жените на първо място се наредиха Надя Белева и Невена Карчева. При смесените двойки Христо Караманов и Радостина Спасова станаха шампиони. Юксел Башаран и Желязко Вълков
са първенци в ниво 35+ при мъжете, при смесените двойки Тенко Тенев и Мариана Димитрова. При 50+ шампиони са Петър Гицов и Христо Михалев. Награждаването се проведе в неделя. Състезателката на клуб Атлетик Йорданка Стоянова усилено продължава да се подготвя през летния сезон за следващите състезания през есента. На последното държавно първенство по лека атлетика за девойки старша възраст спортистката грабна златния медал. Йорданка Стоянова тренира усърдно почти всеки ден. Състезателката сподели, че си почива само в неделя. След първото място на държавното първенство в София, лекоатлетката е още по-устремена и се надява и на следващите състезания да достигне до златния медал. Проведе се в София на стадион НСА. Много съм доволна. Показах какво мога. И съм доволна. Конкуренцията беше и добра, в смисъл, че по-големите бяха наистина големи. Значи, втората сребърната медалистка е от 12-ти клас, тя е на 19 години, а Данчето е само на 15 и за мен. Това е от значение, защото тя се пребори както трябва. Ами сега това, което прави, според мен е инициатива нейна, поддържа, работи, тренира, но има нужда от такава почивка. Състезанията бяха още повече седмомоя, едно така състезание, по принцип това са атлети на атлетите, многобойците. И тя според мен има нужда, това е нейна инициатива и може би ще се наложи самата да се сложи една почивка, може би 10-15 дена, така наистина да е почивка, не просто да използва само, както каза тя, неделите. Само преди дни Димитрия Халилямова се върне от 7-дневен лагер във Варна. Там се събраха треньорите и състезателите, които ще вземат участие в летните игри на Special Olympics в Лос-Анджелис. От Хасково участие ще вземе 10-годишния Никола от училище Свети Климент Охридски. Отбора са 23 атлета, така се назовават децата. Никола е най-малки участник в нашата делегация. Броя на спортовете не бих могла да ги изброя, защото може да пропусна нещо, но като започнете от атлетиката, която, нали, аз съм представител като национален тренер в организацията, с 4 деца ще вземем участие, 2 момичета и 2 момчета, голф, езда, плуване, штанги, дигнитести, джудо, ролери, каране, нали, на кънки. Дано да не съм забравила нещо, но наистина децата умеят. Световните летни олимпийски игри ще се проведат от 21 юли до 2 август. Над 7000 състезатели със специални потребности от 177 държави от целия свят ще участват в надпреварата в Лос-Анджелис. Това бяха спортните събития тази седмица. Гледайте ни и другата по същото време. От екипа ни хубава вечер!